Приятели, аз съм Георги и днес ще цъкаме Toad Soccer. Така че абонирайте за канала и слагайте лайк и лека да започваме. В момента цъкаме... О, това дали ще е гол? Майко, този как попречи на удара. Не, мраза такива некадърни са отборници. Мразя такива хора, които стилат голове. Това дали ще отново мой гол и не. Спасяване на слабака. Първото изключително разочароващо нещо. Съотборник ми попречва гола да вкарам. Майко, какъв дрибъл! Майко миличка. Добре, явно репорт до черта ми ползва някакви дрибали. Ненужни дрибали в тази игра. По принцип в тази игра не се ползва големи дрибали. Нито пък и... През цялата игра не се личи, че съм дрибилирал. В сравнение с миналото видео, което пуснах, това е именно най-ужасният сезон някога. Да, наистина беше ужасяващ сезон за нас. Наистина, това е отново някакъв удар по съдбата. Наистина, това си е пореден удар на съдбата. И какво спасяване. Репорт ми остава зачуден. Бразилия срещу Катар. Ама наистина, хора, тази игра се превърна в най-добрата, в една от най-ужасяващите и една от най-малумните игри. Това би трябвало да беше гол. Не съм много сигурен, но това би трябвало да беше гол. Айде, подавам му на тоя. Репорт ми, новия ми приятел. Но... тук съм изненадан вече, защото топката се въртеше без дори да е докосната. Мигуел Долчета, Лео се присъединява. Майко, каква защита. Майко, какво първо спасяване с глава. Добре, явно този иска да е на врата. Само за това да е поредният слабак, няма. Отивам си аз на вратата и не ме интересува. И това е 1-0, браво! Браво нашия! Айде отида на вратата. Ако това е поредният слабак, това просто... Пас нашия. Пас, бе! Пичко, занимаш. Тук можеха ми жълто да ни вкарат заради то. Не, отивам си на вратата. Няма врата. Не, махай се от тука. Махай се, отивам в атаката, не си добър на врата. Мале, миличка. Че сбра... Майко. Добре, 2-1. Катар побеждат. Браво. Гато да следят, бро. Печари отива в атаката. Какво ти става? Жълто са учуден, че и момичетата цъкат тази игра. Или зад екрана са мъже, които искат просто да се маскират като момичета. Аз съм срещал момичета в тази игра. Но не точно от нашата държава, България, а от други държави. Като например Италия, Гърция, Южна Корея и така нататък. Тук малка грешка направих, това дали ще 2 на 2 и не. Пропуск! Айде! Поредната победа, това е именно 2 на 1 срещу Бразилия. Почваме уникално. Почваме много добре този сезон на четвърт финал. На трети четвърт финал. Айде. То ли на врата? Майко, сега не сме... Брат, добре, защо то от двама вратари? Майко, поредното момиченце в тази игра. Добре, хора, тук е ясно, че ще загубим. Няма какво да се нерва. Тук е ясно, че вратаря ли? Абе, какво правиш, бе, майна? Ако искаш автогол да си вкараш, остава съм ти врата свободен. Лека ти да си на врата. Поредният слабак. До сега не съм срещал и един силен вратар. Но този е като красавица ли вратаря в миналото видео, дето го заглавих най-ужасния сезон някога. Да, Олеса, това си беше чисто ужасен сезон.
Про заради тия скриптове, второ, че заради тия гличове голове, просто е ненормално. И този дори ли си направи труда да скочи. Това дали ще ли е поредният красавец вратар, поредният слабак, който си е купил тениска с него име. Ето, още един слабак се присъединява в нашия отбор. Още един слабак се присъединява в нашия отбор. Добре, защо винаги аз трябва да бера срамота на тия слабаци, вместо аз съм в силен отбор? Аз съм човек с 90 рейтинг, какво? Само един силен не мога да се справя сам. Трябва минимум още един силен, за да успеем да се справим с 4, минимум един гол да вкараме. Арме, пича, какво правиш, бе? По-зле си от олия красавеца. Това ако е поредният слабак. Но ще можем да направим чудо в края на минутите. Ето, още един слабак. Добре, бе. Само аз ли съм единствено силен в този отбор? Пич, айде да си стоиш на вратата и да не излизаш. Ако искаш толкова си в атаката, можеш и да не поискаш да си на врата. То човек да поиска да е на врата и винаги трябва да му стигат позицията. Що? Защото са слабаци. Другите, ето, ясно, че не можем да направим чудо. Един е АФК, май шилевка, май. 3, 2 и 1. Естествено, че загубихме. Лисъра, GG игра. Надявам се колкото се може то Мигуел да отчита Лео да левне. Значи, аз само единственият играх, пич. И то за малко ще си вкара автогол, пък и не си направи труда. Сети ли? Добре. То път е разбрал. Въпреки, че този е по-слаб от този Мигуел, явно Потка разбира от дума. Добре. Разбира от дума. Най-доброто е, че сме с моят приятел Репорт Ми. Браво! Хора, поставете лайк за Репорт Ми. Поставете лайк за новият ми приятел. Браво. Браво, пич. Ай, вземай топката. Можеш и да подалиш да изсриташ за Лили Прат отново контратаки да се получат някакви гличави голове. Добре, това беше ли са добър пропуск. Каква асистенция само. Пич, аре върви напред. Репорт Ми вече е към топката. Това е 0-0, именно Иран срещу Колумбия. Това е на полуфинал. Първи полуфинал. Браво, бе. Това дали ще е втори гол? Не! За малко! Леле. Как ли се очудия въпроса? Просто директно. Вълнуването и това е. Това дали ще е 3-0 и да, автогол. Майко, кои сте тези скинове, бе, брат? Добре. Майко, какъв гол от слабак! Не, този сезон явно ще ни даде надеждата да спечелиме купата. И то си печели златата топка. Не, човек. Втори автогол. Добре, явно колумбийците днеска наистина направиха наистина страшна загуба. Айде асистенция, пич. Подавам ти за тебе винаги всичко. Майко, това беше добър удар. Иран wins. Много ясно е, пич. Един да си го признае. Тук за малко да вкарам. Втори гол на... не. Добре, този токсик бой явно ще ли е поредният кошмар, ако ще ли е... ако сме в различни отбори. И това е... не.
Токсик бой тук тотално разби Колумбия. 7-0. 7-0, пич. Добре, тук правим изненадващата победа, но единственото нещо е спасяванията. В мид... какъв то скин, бе, брат? О, това е добър скин. Единственото лошо нещо е, че направи спасявалия, че не направихме спасявалия. В миналия сезон не се направихме много спасявалия. Близо 10-12 или 9 или по-малко. Аре да ми се махаш от вратата, ако обичаш. Не, Токсик бой лефна. Поле си оставаме с още един силен мой приятел. Аре, брат, колко време ще забавят с тази топка? Но лошото е, че сме 4 в 3. 3 в 4 сме и не знам как ще правя. Майко, какво спасяване. И това е гол! Айде, 0-0 бележим! Браво, бе! Аз ви казах, хора. Най-добрия съм. Вратар от класа просто. Тия слабаци не ме заслужават. 2-0. Браво, е! Добре, хора, явно направихме някакъв гол. Добре. Аре, пак това дали ще е гол. Не. Полеше. Аре, гол. Аре, моля се да е гол. Пич. Браво. Браво, нашия. Браво. Какъв автогол. Това ако беше гол на репорт ми. Това ще е добрата асистенция. Добре, тук. Ами, какво искаш, бе? Майко, толкова ще си вкара автогол. Писна ми вече от такива слабаци. За кого са влезли от цъката игра? Браво, бе! Скорнаха ни, браво. 4-1, пич. Няма нищо, бием ги. S-win. 5-1, браво. S-win. Ти кой искаш, бе? Загуба ли да получаваш? Ако иска получава загуба, готов е. Си вкарам сумати автоголове. И тък му този репорт ми да ме unfriendне след тази загуба. Ако искаш, това ще направя. Значи... добре. Браво, бе. Този е фаворит за спечелване на златата топка. Браво, нашия. Добре. 7-1, хора. Тук се получават играчи победите. Скандални победи, наистина. Скандални победи. Наистина тук се получиха играчи скандалните победи. 7-0. 5-0. 5-1. 7-1. What the fuck? Остава точно 5 секунди. И какво спасяване, майко миличка. Маля. И второ спасяване. Добре. Браво. 2 спасявания. Браво. Какви 2 спасявания само? Не сме. Лошо. Не сме в отбор с моят приятел. Пет съжалявам, всеки иска победа. Сори, брат. 1-0 бележа. Сори, пич, всеки иска победа. Всеки иска победа, ама аз не мога. Трябва да получа победата. Все пак бележа 0-1 без вратар. Знаеш ли какво? Направо ще съм убивам и отивам от другият отбор, хора. Не, бе, защо това ми стила на мястото? Точно трябваше ли то се присъедини? Исках да съм в един отбор с моят приятел, за да бъда аз на врата.
Защо бе, брат? Защо така правят? Защо този стил на позиция с мястото бил в Иран? Добре, второ спасяване! Добре, спасяване. Майко, аз съм вратаря на матч. Хора, ако имаше и награда за най-добър вратар или златна ръкавица по-скоро. Наистина. Добре. Добре, все още е 0 на 1 за Южна Корея. Майко, къде ли е защитата, бе, брат? Къде ли е защитата? Какво правят тия слабаци? Браво. Айде така, приятелю. Къде ли е защитата, пич? Къде ли е защитата? Тия слабаци, какво правят? Продължавам да бъда в отбор с слабаци, честно. Тук наистина. Майко, то нещо нета ли му прекъсва или... 2-1. Добре, хора! Печелим финала. Изненадващо печелим финала. Но за уважение. Така, браво. Браво, приятелю. Браво. Браво, спечели златата топка. Я да ти проверя статовете аз на тебе. 900. Майко, този почти има 1000 гола. И 560 победи и 55 злати топки. Добре. Мо приятел. Идвам при него. Не знам, аз избирам Португалия. Браво, ти в Португалия, браво. Очака да избере някоя друга държава. Иран, добре. Ми идвам от неговия отбор, пич. Понеже ми е приятел. Какво правиш, бе? Що се беше в друг? Браво. Сега ще е първият матч. Добре. В един отбор сме, браво. Давай. Добър матч правим тук. Тук го правим, освен ако още един слабак не се преседели. Да би правил отново лекви гличеви голове. Трима слабаци. Или трима сили, или двама силни, един слабак. Тук без да исках. Добре. Тук не съм много. Тук бих казал, че това е тривела. Бобик-ту. Това си е май. Силен и това е! Браво, бе! 1-0, браво, бележим. Португалия срещу Русия 1-0, браво. Бележим за нашите хубави португалци. Добре, тук е изненадващо, аз се промъкам в защитата и това е 2-0, браво. Браво, пич, печели си още една злата топка. Явно ще се наложи това видео да е 1 час. Дали ще се наложи аз да вкарам? Тук като си имат вратар няма как. По сопки удар не можа ли да забиеш? И това е 2. Браво бе, наша. Ко ми шъткаш, бе, наша? Добре, тук ме засрами, добре, тук ще си призная.
Виж, той им лагва толкова много на този нет, бе. Малко се разсеях. Че им бъгна контролера. Изгонвай токата, давай бързо. Майко, какво спасяване, добре! Още едно спасяване, браво, браво. Още едно спасяване. Добре, добре, добре. Продължавам да бъда титуляр. Майко, ма погледни ги, бе, погледни ги. Давайте, репорт ми, трябва да направиш нещо. И това дали ще е 2 на 2? Мале, миличка! Чакай. Майко му, откъде ми съркат токата, бе, брат? Погледни ги, погледни ги. Скачат като някакви зайци. Ма аз не мога да скачам чак толкова добре. Нищо, че правят толкова добре спасявания, ама... Скачането май ми е малко променено. Трябва собственика да ми го направи малко по-добре. Това скачане. Това ако не е поредният слабак. С тениска на Рашфорд. Явно имал пари печа да си я купи, леле. Майко, шума ти с шансове изсипахме тука. Не, тука трябва да победим. Тука не трябва да излагам отбора. Трябва да победим. Тука давам. Давай нашия. Да. Ето. Не, мразя тази игра, Не, моля те, запази. Това победа ли е? Не. Давай, репорт ми. Добре, що тук лагва тази топка? Браво, бе! Това би трябвало да е победа. Айде! 4 на 3! Браво, бе! Айде, 4 на 3! Айде, бе! Ко ще шъткаш, бе? Айде, шъткай! Айде, шъткай нашия! Шъткай! Не сме в един отбор, ужас. Шъткай, бе, другия! 4 на 3, браво! Боже, миличка, тук е Мбапе! Майко, този е някакъв силен. Щом се е кръсил така, Мбапе има тениска на Мбапе, значи е силен. Един силен са преседени в отбора. Аре, бе, майна, 4 на 3, аре, шуткай. То ли ще е на врата? Марс. Аре, бе. Майко, миличка, то не може удари да прави. Значи този Мбапе е някакъв силен. Но не му разчитам на този на Бобик Ту. А то едва ли се направило да разскочи, не е ясно, понеже ли го погледнах. Браво, бе, какво спасяване, добре, това беше добро спасяване. Браво, бе, приятелю. Марс. И ми давай левкай. Слабако. Между другото е останало място. Бързо се присъединяваме преди да сме се загубили титулярното място. Искал съм отържи дила. Айде, с по-приятел съм. Добре, хора. Майко, какво спасяване, добре. Добре. Отново направихме спасявания.
Ей, Греки, я не препречи място на моят приятел. Ай, тук за малко. Майко, ма той Мбапе много голяма сила надухал за победа, лайко. Майко, погледни, погледни. Пич, какво правиш, бе, нашия? Сега си загубихме шансовете. Също не сме си ги загубили, все още имаме. Пеналти шоуто от ужас. Репорт ми. Давай. Не, бе, брат, бе, защо? О, не. Не. О, това не би трябвало да е гол. Добре. О, не е този пич. Ще ни разочароваш. Казах ли ти, бе, брат, казах ли ти? Ще ни разочароваш. О, ужас. Добре, тук не очаквах да се бие тази дуспа. Добре. Давай. О, боже, не е този. Ще ни разочарова. Естествено, пич. Най-сетна са врата. Добре, спасяване! Браво, бе! Спасихме една дуспа. Не, бе, нашия! Брат, добре! Какво правиш? О. Добре! Що един път бе изберат мен да дам аз на моят приятел да шути? Аре, изберете мен, бе! Изберете мен и не него, не само тия слабаци на врата. Добре, тук не очаква да спасява дуспа. Най-сетне. Давай. О, не. Добре, неочаквано се спасява дуспата. Брат, добре. Колко време ще се играят тя дуспи, ако мога попитам? Колко време ще се играят? Добре, още една спасена дуспа. 2 спасени дуспи. Брат, добре, бе. О, не. Знаеш си. Не, ужас. Брат, добре, то защо не пази? То пък, какво с флекса, бе? О, в един отбор сме. С репорт ми. Добре. Ако привлечем и така наречения Мбапе към другият отбор, ще е добре. Майко, добре. Аре, репорт ми, моля те, не левкай. И това е 1-0, браво! 1-0, браво! Повеждаме. 1-0 за Южна Корея. Майко, тук за малко ни вкарат. Я още трябва да гледам по-внимателно. Айде 2-0, бе, айде, бе. Да, в поредното момиченце, пич. Майко, това за малко да е 3-0. Давай! Ес, 3-0, браво! Ай, този левна. Браво, бе, пич.
Браво бе, сега остава и ние да вкараме, и аз да вкарам гол. О, още два словаци се присъединиха. Поредното момиченце в отбора. Добре, пич. Колко момиченца се присъединяват, бе? Колко момиченца ще се присъединяват? Какво спасяване, добре. На тази ще изкоча леглата. Айде, моите обичи. Бутонките ще изчиста с тебе. Често ти е на вратата. Майко, какво спасяване, добре. Това ли са беше добро спасяване? Браво, бе! Това е W, приятел, пич. Това не са W, приятел. Повечето от моите приятели са ли правят така. И това е 5-0. Побеждаваме Нидерландия с 5-0. Браво. Хванал ме е вируса. О, не сме в един отбор, ужас. Алгерия срещу Китай. Добре, тук спасяване, изненадващо спасяване, много бавно спасяване, така наречено. Бам! Айде поредно спасяване. Този Девилио остава зачуден. Ой, чакайте, бе, кой е това нещо? Отново с два удара, ама това не беше гол. Сравнение с миналия отгол, сравнение с миналия. Какво правиш, бе, момиченце? Аз само с момиченца попавам в отбор. Топката беше отново през мен. Топката мина отново през мен. Хора, много добре видяхте, топката отново мина през мен. Но това не беше изненадващ гол. Но това е най-очудващия въпрос. След като се случи така ситуация, имаше ли гол или си беше чисто спасяване? Вау, 1-0. Затова няма скачам заради моят приятел. Ще дойде от другата. Не се преселя. Давай бързо. Бързо. Искам да се присъединя. Айде, вече съм от белите. Браво. Давайте. Майко, какво спасяване! И без мене се справят толкова добре. Вау. Това не го очаква с сумати слабаци. С сумати слабаци в отбор. И то в друг, не в нашия. Пак успява да се справят без мен. Ей, приятел. Но хора, ако искате, пишете долу в... Вау, какъв автогол, браво. Но хора, пишете долу в коментарите дали искате да цъкам на други игри и да, какви искате. Защото аз само на едни и същи игри цъкам и нямам идея за друга игра. Охо, какъв гол. Мале. Очудваш гол. И тази естествено лев на момиченцето. Давай, момиченце, левкай. Чоко, давай, браво, чоко. Чоко-чоколате. Браво, Чоко. Чоко шоколада. Майко. Давай. Браво, бе. Браво е нашия. О, пресидели се е друг силен. Ужас. Чел проверям статуете. Боже, 40 златни топки. Това па също е нещо. 6-1, хора ли е? Тотално ги съсипваме. Това ли са ли? Очаквах този сезон да е толкова добър. По принцип очаквах както всяко видео на тази игра. Ужасен сезон.
Само гличави голове. Най-добрите пропускания на голове. И така нататък. Очаква това ни е за първи път да имаме добър сезон. Вау, в един отбор сме. Португалия срещу Германия. Сега ще видим кой ще победи. Двама силни срещу двама силни. Давайте. Португалци. Майко, този хаква! Не. Много път съм стал свидетел на хакване. Майко, какво спасяване, добре! Още едно спасяване. Това дали беше моя въпроса. Май хора, погледнете този как хаква. Не, хора, това ако ни скорят, да знаете, това не е изобщо никакъв гол. Това изобщо не е никакъв гол. Бройс хакер. Много ясно пич. Добре, керим хакера в момента. Дори един от немците си признава, че това е хакер. По принцип, много път съм ставал свидетел на хакер в другият отбор, и които и другите играчи от отбор на хакера изобщо ли си признават, че това е хакер, а просто се възхищават на победите си. И то заради един тъп хакер. Мол си са хакер. Не. И как? Това трябваше ли да е гол? Или просто беше нещо гличаво спасяване? Майк, добре спасяване! Добре, бе, брат, защо? Защо? Добре, бележим! I am admin friends. Моето умниче, айде да не ми стилваш позицията. И да си отиваш в атаката. Боже ли? Байко, този хакер колко хаква. Мале. И сме на семифинал. Не се очаква колко дълго ще остави този хакер. Брат. Напълно незаслужено. Ей, сега като приключи маша. Той е без това приключил. Totally understand. Айде. Totally understand. На превод напълно незаслужено. Репорт Мухамед. Браво, брат. Къде то, Къде отиде то? Мразя тези хакери, хора, разбирате ли? Които лъжат постоянно. Постоянно лъжат и хора, погледнете с каква наглост ни повеждат. С каква наглост. Не, репорт. Директен репорт. Не ме интересува кой има админ, кой няма. Пичка, какво лъжиш, бе, брат? Кой лъжиш ти, бе? Кой лъжиш ти? Просто си един слабак. Едно слабаче си ти, едно слабаче, което хаква. Едно слабаче, което хаква, пич. Не дей да лъжеш. Просто е едно хакерче, което хаква. Погледнете. Погледнете с каква наглост. Погледнете с каква наглост. Наглост до безобразие, хора. Погледнете какъв хакер. Не. Погледнете, хора. Този хаква.
Просто това е наглост да безобразие. Ние с моят приятел сме учудени, но това не са напълно незаслужена победа и добре спасяване. Pro speak English. Да, отмъквай топката по-добре, че... Хора, погледнете с каква наглост. Погледнете наглост до безобразие. Този хаква. Погледнете, погледнете. Репорт, директен репорт. Директен репорт. Добре, хора, тук наистина напълно незаслужена загуба. От хакер, хора. Добре, аре, репорт. Къде то? Го този. Чакайте да го направя. Чакайте да го репортна този. Репорт. Така. Добре, що има тук? Що лява за хак? Читинг. Читинг? Айде, репортнате. Айде, този е репортнат. Айде, сега този е репортнат. Този е репортнат. Надявам се Roblox да направят нещо по въпроса, хора. Попадахме на поредният хакер и това ли се заслужава директен репорт или директно левкате, хора. Най-лесното е да левлете и това и да не се срещате повече с него. Ама Roblox то нищо няма помогнат. Не. Хора, погледнете за каква наглост. Не. Няма. Директен репорт за този хакер. Добре, защо Roblox не правят абсолютно нищо по въпроса? Или транспирал с видеята на Toad Soccer или ще трябва да цъкаме на някоя друга игра реално. Като пример тази. Добре, спасяване. Успяхме да направим спасяване. Въпреки резила, който ще преживеем и сега. Ай, сега и това пази мача ма джойна. И разбира се, браво, автогол, браво. Разбира се, пич. Автогол, разбира се, до безобразие. Я няма да игра повече с това. Айде, самоубивам се. Няма да игра, брат, няма да играя. Дай ще го анфрейдна. Където? Не. Този лайсет беше бамнат. Айде ще се присъединя, що годе, ама... Кое не се знае. Това ли са този хакер? И това е резил. Резил до безобразие. Не, махам се от това. Абе, беге, бах ти кавала. Погледни го, бах ти кавала. Погледни го, кавала. Това е, хора. Видеото ще бъде така. Ако искате още такива видеа, абонете за канала, слагайте лайк и от мене. Чао и до следващия път.